всяко редче, всяка думичка, всяко строфче, всеки текст, всяко едно въпросче е толкова божествено изпипано и носи самата енергия, че ако се повторя, че трябва да го имате, да знаете, това не е просто реклама. Това е нещо, което трябва да се усети. Нещо, което трябва вие да усетите. Аз вече го имам и го усещам. Позволих си днес да си направя техниката с книгата и посланието. Знаете ли, че за момент, когато спрях да преподавам, т.е. на някои от междучасията, защото аз след като разбрах, че имам пратка, имам едно голямо междучасие, бързо изтичах до спиди, взех си и си разтворих, нали? И когато си оставах сам за стаята за подготовка, си разгръщах книжката на задавайки различни въпросчета. Посланията, които получавах, нали, думичките, които ми се набиваха, бяха с изключителна точност. И прочитайки след това цялото въпросче или около думичката, чувствах лекота. Чувствах наистина все едно нещо така се спуска отгоре и успокоява цялото ми същество и влизах някакси по-щастлив, по-спокоен. И поведението на децата и на колегите не ме изкара извън равновесие, както понякога тя Марианчето ще ме разбере. Благодаря ти, Петранче. Това е невероятно нещо, което не знам защо ти отне толкова време да го предложиш и толкова време да го криеш от нас. Така че, дано с органитите да не стане точно обратното. Моля те, вземи, направи някой органит и го разпрати, за да може да си го поръчаме. И влей тая божественост, която я имаш, и влей тая енергия, която ти носиш, и тази уникалност я сподели. Не сподели я с всички. Всички. Така че, колеги, апелирам да си вземете тези прекрасни продукта. Благодаря и аз на вас ви благодаря, че ми изгледахте и че отделихте време да ме изгледате. И искам да завърша сега умишлено ще потърся посланието, което трябва. Ако предходното беше просто да го извадиме, аз сега искам да намеря номер къде е номер? Защото аз ги разгледам днеска цял ден. Картите ми хареса номер 31. Бог на благодарност. Ето. Видите ли Бог е благодарност? И ще завърша с него. За всичко, което имаме и предстои да имаме, винаги трябва да благодарим. Благодарността идва от душата и означава, че е на Бога от искрата. С нея се раждаш, по-скоро на показ я изложи и започни наляво и надясно да благодариш. И виж какво ще се отключи в теб, повтаряйки тази думичка без чет. Начинът, по който е написано това послание, енергията, с която ни облива, е уникална. Благодаря ви. Благодаря, че ми изтърпяхте.